1 май се празнува Свети Еремия, древният господар на змиите. Още преди изгрев започват обредите. С шум и заклинания жените обикалят домовете си, за да прогонят влечугите и да създадат защита. Жените изработват глинени подници, а билките и русата се смятат за лековити и силни. Денят налага и забрани. Не се работи и не се ходи в гората. Дъждът вещае богато плодородие. Празникът завършва с обща трапеза и символизира защита и хармония с природата. Ако искаш още видеа, участвай, споделяй, дари. Непознатите БГ.